Празника на надеждите и радостта, Велик ден, за палтяните и най-големия църковен празник. Този празник се крин с постното време, кога палтяните през пост, молитва и добре прав, гледат да се доближат повече до Господина Бога. У Старпешнов, у постното време за Велик ден, всек неделе палтяните замат дел на кръжния път, през който се нос покора за нашите грейве и за душите от пургаторе и се зафале за големия дар на откупението, защо Исус и претърпел смъртта на кръжа за нашето спасение. Надая кантора Пирк Велчов от Старпешнов за изпеи неколко с песме за у постното време.